5 маркетингови идеи, които ще допринесат за развитието на вашият салон. Изгледайте видеото до край, ще ви бъде от полза. Визуализация и лично брандиране. Не се притеснявайте да брандирате салона си с собствения си линк или да сложите лого. Нормално е вие да имате своя лична марка и да искате да я развивате. Имайте личен уебсайт, в който клиентите могат да разгледат подробно вашите услуги, ценоразпис и снимков материал. Говорим за уебсайт, не говорим за социални профили в мрежите. Много по-сериозно е, когато имате личен уебсайт и там предлаганите услуги могат да бъдат разгледани от клиента. Заложете на социални публикации в мрежите, Facebook, на второ място Instagram и не на последно място заложете на имейл маркетинг и на лични съобщения. Това е сега доста актуално, имейл маркетинга. Трябва подробно да видите как точно да го направите и ще ви донесе много по-голям процент клиенти, отколкото от Facebook или от Instagram. Не се притеснявайте да заявите кои сте вие и да говорите от свое име, когато правите публикации или видеа. Не правете публикации с общо име, като например днес ви показваме еди си какъв маникюр или еди си каква прическа. Заявете кои сте вие и кажете: аз съм Мирослава Митева и днес ще ви покажа едно видео, което ще ви е от полза. Ето по този начин трябва да презентирате своята работа. Някои професионалисти обичат или предпочитат да се крият зад марката. Това е въпрос на личен избор, но според мен самите вие може да бъдете своята марка и по този начин да се стремите да развивате себе си и личния си бранд.